Здравейте! Днес ще ви покажем възглавница за инвалидна количка с разделител на краката. Какво представлява възглавницата? Ето така изглежда тя, като размерите на само възглавницата са 46 см на 46 на 8 см височина, а разделителчето има велкро ленти, което може да бъде махнато или подместено съответно по-нагоре, по-надолу, на където имате нужда. Отзад една голяма велкро лепенка. Размерите му са 14 см на 11 см на 10 см. Залепвам го обратно. Има си удобна дръжка самата възглавничка за по-лесен пренос. Разделителчето, като ще ви покажа, че то е с донапрен от вътрешната страна. Може да се маха кълъвчето, за да бъде изплакнато. Отделям го за момента на страни, за да покажа самата възглавница. Ето я нея. От горната си част тя е по-мека, там където реално трябва да седне човека, а от долната е по-твърда. Възглавницата заема формата на тялото, като последствие си се връща в първоначалната си форма, по никакъв начин не се деформира. Изработена е възглавницата от меморидиана вътре, само да намеря къде е ципчето, тъй като то може да се маха, за да може да бъде почистено. Ето го тук. Може да се види меморидианата от тук. Как се натиска, взема формата. Натискам я, взема формата на пръста ми и следователно после си се връща в старата такава. Затова казвам, че не се и деформира. Издържа възглавницата до 90 кг и тя е с размери 46 на 46 на 8 см височина. Ако имате допълнителни въпроси, може да се свържете с нас, за да можем да съдействаме. Ето отново разделителчето. Поздрави от Ортопедия БГ!